Приятели, добре дошли в първото ни по-голямо приключение в Малайзия. Този влог ще ви вземем с нас от едно пътуване, което започва от Куала Лумпур, продължаваме към Пенанг и завършва на най-красивия остров Лангкави. Ще ви покажа не само красивите места, които посетихме, но и ще ви разкажа колко приблизително ни струваше всичко. Полети, хотели, храна, транспорт, граб, входни билети и забележителности. Ако планирате пътуване до Малайзия, надявам се този влог да ви бъде полезен. А ако просто обичате да пътувате от дивана вкъщи, добре дошли с нас. Пристигане в Куала Лумпур. След дългото пътуване най-накрая пристигнахме в Малайзия. Първата ни спирка е столицата Куала Лумпур. Топло, влажно, много зелено, много хора и невероятна смесица между модерни възтъргачи, азиатска култура и огромни търговски центрове. Само за няколко минути можеш да видиш луксозен небостъргач, малък уличен ресторант, храм и пазар. Летището е сравнително далеч от центъра, затова имаме няколко възможности. Може да използвате влака Clear Express, автобус или граб. Ако сте двама души с много багаж, граб често е много удобен вариант, защото е доста евтино. В зависимост от часа и трафика, пътуването с граб до центъра може да отнеме около 45 минути до час и половина. Колко струва Куала Лумпур? Едно от първите неща, които ни интересуваха, беше колко всъщност струва животът в Куала Лумпур. Разбира се, ако изберете 5-звезден хотел, ресторанти и луксозни барове, можете да похарчите много. Но ако пътувате нормално, Малайзия може да бъде доста бюджетна страна. За двойна стая в нормален хотел в центъра можете да намерите приблизително между 25 и 60 евро на вечер. Разбира се, има и по-евтини варианти, както и много по-луксозни. За храна също има огромен избор. Уличната храна може да струва само няколко евро. В ресторант със среден клас за двама можете да хапнете приблизително за 10-15 евро в зависимост от мястото и какво поръчвате. А ако обичате азиатска кухня, тук определено няма да останете гладни. Граб в Малайзия. Едно от нещата, които много ни улесниха, беше граб. Ако идвате за първи път в Югоизточна Азия, граб е нещо като комбинация между такси и приложение за транспорт. Вместо да спирате такси на улицата, отваряте приложението, избирате къде искате да отидете и виждате цената предварително. Това е много удобно. Особено ако сте двама или трима души, защото цената на граб може да излезе доста разумна. Освен това, можете да използвате граб и за доставка на храна. Куала Лумпур, Петронас. Разбира се, първото място, което няма как да пропуснем, са кулите Петронас. Кулите са високи 451 метра и изглеждат невероятно, както през деня, така и вечер. Най-хубавото според мен е да ги видите и в двата момента. През деня можете да се разходите около тях и да посетите търговски център Сурия KLCC. А вечер светлините правят място съвсем различно. Ако искате да се качите вътре и да посетите Skybridge и наблюдателна площадка, билетът е отделен. Ако бюджетът е ограничен, дори само да видите колите отвън си заслужава. И съвет от мен, елате малко преди залез. Така можете да видите мястото на дневна светлина, залеза и после осветените кули. Бату Caves. Следващото място е Бату Caves. Тук вече усещането е съвсем различно. Пред пещерите се намира огромната златна статуя на бог Муруган. След нея започват цветните стълби, които водят нагоре към пещерите. Има доста стъпала, така че ако е много горещо, не бързайте. Горе ще видите огромна естествена пещера, храмове и маймуни. И точно за маймуните трябва да внимавате. Не оставяйте храна и дребни предмети около тях, защото могат много бързо да ги вземат. Бату Caves е едно от местата, които според мен задължително трябва да присъстват във вашата програма за Куала Лумпур. И най-хубавото е,
че посещението може да бъде сравнително бюджетно. Чинатаун и Централ Маркет. Следващата спирка е Чинатаун. Тук вече сме в една съвсем друга атмосфера. Пазари, ресторанти, сувенири, улична храна и много хора. Едно от най-известните места е Петалинг Стрит. Ако искате сувенири, това е едно от местата, където можете да разгледате. Наблизо се намира и Централ Маркет. Тук можете да намерите традиционни продукти, сувенири, дрехи, произведения на различни изкуства и различни подаръци. Храната в Куала Лумпур. А сега нещо много важно за храната. Малайзия е невероятна страна за хора, които обичат да опитат различни неща. Тук имате малайзийска, китайска, индийска, тайландска и много други кухни. Едно от нещата, които задължително трябва да опитате е наси лемак. Това е едно от най-популярните малайзийски ястия. Ориз, кокосово мляко, люто самбал, фъстъци, краставица и просто, но комбинацията е страхотна. Други неща, които си заслужава да опитате са сатай, чварквай теов, лакса роти и различни видове нудълс. И разбира се, дуриан. Този плод е известен като краля на плодовете. Миризмата му е толкова силна, че на много места не е позволено да го внасяте в хотели или транспорт. Но ако сте смели, опитайте. Лично ние го пробвахме. Просто беше ужасно. Горчиво, мазно. Не бяхме го опитали никога повече. Колко дена в Куала Лумпур? Според мен 4 пълни дни са идеални за първо посещение. Можете да видите Петронас, Батукев, Чинатаун, Централ Маркет, Куала Лумпур, различни квартали, пазари и да отделите време просто да се разходите из града. Не бих бързал прекалено. Понякога най-хубавите моменти от едно пътуване не са забележителностите, а малките улици, ресторантите и хората. След няколко дена в Куала Лумпур е време да продължим към Пенанг. Разстоянието е приблизително 350 км. И тук имаме няколко варианта. Автобусът обикновено е най-евтиният вариант и пътуването е около 4-5 часа. Друг много добър вариант е влакът. Пътуването с влак до Бътервот е приблизително 3 часа. След това трябва да продължим към Джорджтаун. За мен влакът е един от най-добрите варианти, защото е удобен и можете спокойно да се наслаждавате на пейзажа. Добре дошли в Пенанг. Ако Куала Лумпур е модерният и динамичен град, Пенанг е съвсем различен. Тук основната ни спирка е Джорджтаун. Това е място, където историята, културата и храната, модерното улично изкуство се смесват. Именно заради тази атмосфера Джорджтаун е едно от най-интересните места в Малайзия. Първото нещо, което трябва да направите е просто да се разходите. Не е необходимо да имате план за всяка минута. Разходете се по Арменската улица, разгледайте старите сгради, улично изкуство и малките магазинчета. Пенанг е известен със своите стрит арт рисунки. Много от тях са превърнали обикновените улици в места, на които всички искат да се снимат. След това можете да посетите Чевджети. Това са традиционни къщи, построени върху дървени конструкции над водата. Тук можете да усетите малко от стария Пенанг. Храната в Пенанг, ако Куала Лумпур е страхотен за храна, Пенанг е още по-известен. Много хора идват тук специално заради храната. Трябва да опитате Пенанг Асам Лакса. Това е супа с риба и ювка е много характерен кисело-лютив вкус. Също така чар квай теов е нещо, което задължително трябва да опитате. И разбира се, стрит фуд. Едно от най-хубавите части на Пенанг е да седнете на малка маса на улицата и да опитате нещо, което никога преди не сте яли. Пенанг Хил. Следващия ден е за природата. Отиваме към Пенанг Хил. Тук можете да използвате фуникуляр, който ви отвежда нагоре. Горе гледката към Пенанг е невероятна, но за нас най-интересната част бе Дехабитат. Това е място сред тропическа гора, където може да се разхождате по пътеки и високи мостове сред дървета. Едно от най-впечатляващите точки е Курис Крест, оттам имате невероятна панорамна гледка. Ако обичате природата, това е място, което определено трябва да бъде във вашата програма.
Кеклукси. След Пенанг Хил можем да продължим към Кеклукси Темпъл. Това е едно от най-известните буддитски храмове. Можем да продължим към Кеклукси Темпъл. Това е едно от най-известните буддитски храмови комплекси в Пенанг. Архитектурата е впечатляваща, а мястото е огромно. Тук можете спокойно да прекарате няколко часа. А ако снимате за YouTube, това е място много красиви кадри. Бату Феринги. След културата и храмовете е време за малко море. Бату Феринги е едно от най-популярните плажни райони в Пенанг. Тук можете да си починете, да се разходите по плажа и да гледате залеза. Но ако търсите истински тропически остров, следващата ни спирка ще бъде още по-интересна. Ланкави. От Пенанг до Ланкави най-удобният вариант за нас е самолетът. Полетът е кратък, около 40-50 минути. Зависи от датата и багажа, билетите могат да ви бъдат сравнително ефтини. Ако резервирате предварително, понякога можете да намерите билети около 20-50 евро на човек. И така, оставяме Пенанг зад нас и се отправяме към едни от най-известни острови в Малайзия – Ланкави. Ланкави. Добре дошли в Ланкави. Тук атмосферата вече е съвсем различна. По-малки градски шум, повече природа, плажове, палми и море. За Ланкави бих отделил поне 4 нощувки. Ако искате да почивате по-бавно, можете спокойно да останете и 5 или 6 дни. Пентай Ченанг. Едно от популярните места за настаняване в Пентай Ченанг. Тук имате плаж, ресторанти, магазини, барове и много хотели. Можете да намерите нормална двойна стая приблизително от 25 до 45 евро на вечер, но цените зависят много от сезона. Това е и едно от местата, където бих препоръчал да останете, ако посещавате Ланкави за първи път. Ланкави Скайкабин, Скайбридж. А сега едно от местата, които най-много очакваме. Ланкави Скайкап. Кабиновият лифт ни отвежда високо в планината. Колко повече се качваме, толкова по-невероятно става гледката. А горе ни чака Скайбридж, мост построен високо над тропическата гора. Ако времето е хубаво, гледките са невероятни. Това е едно от местата, за които определено си заслужава да отделите няколко часа. Само проверете предварително времето и работното състояние на атракциите, защото при силен вятър или лошо време някои съоръжения могат временно да бъдат затворени. Исланд хопинг. Следващото приключение е с лодка. Исланд хопинг. Това е едно от най-популярните начини да разгледате част от островите около Ланкави. Ще видим различни малки острови, ще плаваме по морето и ще имаме възможност да се насладим на тропическата природа. Ако обичате лодки и море, това е преживяване, което не бих пропуснал. Цената зависи от тура и лодката на груповите и турови обикновено са доста по-евтини от частна лодка. Килим Геофорест парк. Другото място, което се заслужава е Килим Геофорест парк. Тук вече сме в съвсем различен свят. Мангрови гори, варавикави скали, пещери и вода. Можете да направите лодка през мангровите гори и да видите дивата природа. Това е и едно от местата, които дават много красиви кадри. Храната в Ланкави. На Ланкави също няма да останете гладни. Можете да намерите както местна малайзийска храна, така и международни ресторанти. Ако искате да спестите пари, търсете местни ресторанти и night markets. Там храната обикновено е много по-евтина. В ресторантите, туристическите райони и отново наси лемък, нудъл, сатай лакса и различни морски дарове. Колко струва цялото пътуване? Ако направим груба сметка за двама души без международните самолетни билети, до Малайзия можем да планираме приблизително следния бюджет за Куала Лумпур 4 нощувки, за Пенанг 4 нощувки, за Ланкави 4 нощувки. Общо 12 нощувки. При средната цена от около 40 евро на вечер за двойна стая, това са приблизително 480 евро за двама. Разбира се, можете да намерите по-евтино или да изберете по-луксозен хотел. За храна бих предвидил около 20-40 евро на ден за двама, ако се храните нормално и използвате местни ресторанти. За 13 дни това би било приблизително 260-520 евро. За транспорт в градовете, граб и местен транспорт бихме могли да предвидим около 100-200 евро за двама в зависимост от това колко се движим. След това имам вътрешен транспорт.
Куала Лумпур до Пенанг, Пенанг до Ланкави и транспорта до летищата. Добавяме и входните билети за някои забележителности. Така за двама бих планирал ориентовично около 1000-1500 евро за 12-13 дена на място, без международни самолетни билети. Ако пътувате по-бюджетно, можете да слезете и по-ниско. Ако изберете по-хубави хотели, частни турове, повече атракции и ресторанти, бюджетът естествено ще се увеличи. Кой е най-хубавият град? И тук вече идва интересния въпрос. Куала Лумпур е най-добрият за модерния град, пазарите и нощния живот. Пенанг е най-добрият за култура, история и храна, а Ланкави е място за природа, море и почивка. И точно за това комбинацията от трети места, според мен, е толкова добра, получавате 3 напълно различни лица на Малайзия. Нашият маршрут. Ако трябва да направя маршрута отново, би го направил така. 4 дни в Куала Лумпур, след това 4 дни в Пенанг и след това 4 или 5 дни в Ланкави. Това ви дава достатъчно време да видите основните места, но и да имате време просто да се насладите на пътуването. Не забравяйте, че това не е състезание. Необходимо е всеки ден да посещавате 10 забележителности. Понякога най-хубавият момент е просто да седите в улиците и да си поръчате местна храна и да гледате как минава животът. И така, приятели, това беше нашето малко пътешествие през Малайзия. Започнахме от огромния и модерен Куала Лумпур, продължихме към исторически и невероятно вкусен Пенанг и завършихме на тропическия остров Ланкави. 3 места, 3 напълно различни атмосфери. Ако трябва да избера само едно място, на което бих се върнал, това е много труден въпрос. За град Куала Лумпур, за храна Пенанг, може би за почивка Ланкави. Но ако имате възможност, не избирайте само едно. Направете целият маршрут Куала Лумпур, Пенанг, Ланкави и ще получите едно невероятно първо пътуване из Малайзия. Ако видеото ви е харесвало, не забравяйте да натиснете лайк, да се абонирате за канала и да напишете в коментарите кои от трети места бихте посетили. Благодаря ви, че пътувахте с нас и това е само началото до следващото приключение.